Днес е първата учебен ден. Най-скапаният ти в живота ден. Трябва тука да се строяваме. И че не пука да се правим. Първо равнис, после мирно и хоп, докато се усетиш на дъската си като идиот. Питат ти къде е айфоновата кула, кажи. Обаче ти си прост и не знаеш, че е в Китай, нали? Уж по математика чертаеш, мериш. Обаче само един триъгълник между бедрата искаш да намериш. Я по-добре спри до тука. Още малко ми остана да свърша. На училище отивай знание да трупаш ти и после като завършиш сивито на идиота си прати. При него работа да почнеш ти. Затой над учебниците наблегнете, защото като сте безработни и тъпи, от помощите ми крадете.